лака твоето мнение за днешното състезание? Ами едно много така емоционално състезание за нас. Наистина, да посредим от играта тези композиции пред нашата публика. Аз искам да благодаря на Българска федерация художествена гимнастика и на Илиана Раева за тази прекрасна поредна организация. Наистина за 6-та поредна година виждате ние пълноводен аргумент, което може да е само гордо за нас. Тази нощ, да спя ли да се учиш и да премислиш, или беше толкова напрегната, че се не избяга? Не, това вече аз съм напрежението растение истина с сега. Не отдавам много значение на това, да не сме спали, да сме почитали и как се чувстваме. Важното е подобното да върви добре, момичета да се чувства добре и да не бъдам. Я да казвам, че не е спокойно, да не се заблуждаваме. Тя сте издравата на земята, но и спокойно, че е за светлина. Играеме без други грешки. Смятам, че и до сега се справяме. Спокойна съм за това, което видях от Михаела относно кръга и. Но разбира се, имаме си работа, знаете, следващото състезание няма да има нищо общо с това. Така че, наистина има още работа. Компенсираха ли ни съдиите, след като първият ден не ни дадоха място, което заслужаваме? Днес си е получи доста по-низки оценки, макар че някои съчетания в изиграта могат да бъдат по-добре отпреди. Съдното има грешка, обаче. Трябва за една карта. Да, доколкото знам, на обръчи и бухалки са сбъркани, да. Иначе закономерно сме си взели златния медал. Нямам представа за играта им на ленти. Общо взето никой от финалистите, освен на нашата момичета, не съм гледала. А и така, аз винаги след състезание обичам спокойствие да си изгледам записите, защото от напрежение не винаги успява да мисля. Предстои ли Европейско първенство след Световната купа в Манхатън? Предстои Европейско първенство в Израел? Там ще е много тежко. Домакините са дали сериозна заявка, че ще се борят за медали. Това каза тяхната капитанка преди малко преди от нас. Къде представяте ви целите си за тази година, този шампионат и с каква нагласа ще тръгнете? По принцип на всяко състезание, на Световна купа, на Гран Прис, на Европейско, на Олимпиада сме записали първо-трето място, но това сега е божа работа. Естествено, че Израел ще имат претенции, Италия не ги забравяйте, Беларус, Русия, защото всички отбори са добри, всички работят и всеки има претенции за мен. Госпожа Рада каза, че ще направите детайлен анализ на това, което е било в София, като изиграване на съчетаница. Вие съгласни ли сте, че може да се подобре това, което е това, което сте направили? Разбира се. Ние след всяко едно състезание правим такъв анализ, на всяка една тренировка, така че винаги има какво да се изработва и не смятам, че съчетанията в момента са в най-добрия вид, в който трябва да бъдат. Да, нещо.